Жабата и пеперудата. Жабата била принцеса и носила корона на главата. Пеперудата била невероятно красива, а когато летяла, от крилцата й се отромвал златен прашец. Жабата обичала да се излежава по цял ден на някое лотосово листо насред блатото и да командва комарите да й носят коктейли от прясна тиня или да й веят с листата на някой папур. Когато някой комар не изпълнявал заповедите й, жабата протягала дългия си червен лепкав език и го изяждала на секундата. Жабата тайно завиждала на красивата пеперуда. Да, аз имам дълги слаби крака. Всъщност съм доста висока и няма нужда да нося топчета. Но я ми вижте кожата. Тя е толкова лепкава и зелена. Дори да си сложа грим, дори да облека най-красивата си рокля, пак няма как да бъда по-красива от пеперудата. Ах, как и се искало поне за ден да бъде на мястото на пеперудата. Това много ядосвало жабата и често в яростта си изяждала неуморните си слуги. Слава Богу, над блатото винаги се навъртали толкова много поданици, че това хич не нарушавало жабешкото й спокойствие. Пеперудата била красива, много красива. Тя харесвала прекрасните си шарени крила, през които на слънце светлината се пречупвала и образувала разноцветна дъга. Грижала се двете й черни пепелца да са безупречни и спънати и радостно разпръсквала прашец. Сутрин миела лицето си с росните капки по повърхността на листенцата на растенията, а вечер полягала пашкуления си хамак. Тя работела неуморно, летяла от цвече на цвече, събирала прашеца и го разпръсквала. Знаела, че работата й е важна, защото така ще ли да се раждат все повече и повече цветя. Но работата била трудна и уморителна. Тя виждала как жабата се изпъва по цял ден на слънце и как само се разпорежда със слугите си. Как и се искало поне за ден да бъде на мястото на жабата. Веднъж, докато пеперудата прелитала забързано над блатото, на небето се събрали гъсти облаци. Точно когато минавала на двореца от лотосови листа, пробляснала светкавица, последвана от силна гръмотевица. От шума пеперудата залитнала и се озовала точно в краката на жабата, която стояла в това време царствено на своя трон. В миг очите им се срещнали и станало чудо. Жабата се превърнала в пеперуда, а пеперудата в жаба-царица. Мигом жабата разперила новите си прекрасни криле, полетяла и започнала да разпръсква прашец след себе си. Пеперудата седнала царствено на трона и кръстосала дългите си жабешки крака. В един миг и двете получили това, за което били мечтали. Ненадейно се появила черна сянка и блатото се раздвижило. Тутък си спокойно подскачащите наоколо жаби се изпокрили. Но пеперудата жаба не забелязала това, а останала да се наслаждава на хубавия трон. Късно видяла червените крака на щъркела, а в следващия миг потънала в дълбоката му шия. Жабата пеперуда пък летяла нависоко и все по-нависоко разперила новите си криле. Тя искала да покаже на всички колко е красива и не чула другите пеперуди, които я викали да се скрие с тях под листата. Изведнъж задухал силен вятър, който сграбчил красивата пеперуда. Започнал да я подмята безмилостно, докато накрая разкъсал на парчета и я захвърлил безжизнена.
Как ми се иска жабата и пеперудата да бяха пожелали да бъдат просто приятелки.